Здравейте, аз съм Петя и съм от България, Габрово. Първа година студентка съм в университета в Грьонинген и уча международен бизнес и мениджмънт. Ще се почудите защо дойдох точно тук. Може би беше шанс. Единственото нещо, което знаех със сигурност е, че ще уча в чужбина. И другото нещо, което знаех, беше, че няма да уча в Германия, нито в Холандия. Но ето ме тук. Дойдох тук с най-добрата си приятелка и мисля, че направихме най-добрият избор, който можехме да направим. И сме много доволни от това. Щастливи сме тук и да се адаптираш да живееш в Холандия е наистина лесно. Какво мога да кажа за университета? Университетът е едно много приятно и наистина уникално място, където срещаш хора от различни култури, различни раси, различен пол, различна възраст, дори от различни континенти. И трябва да се научиш да работиш с тях, да бъдеш толерантен, да се разбирате. Това е доста трудно понякога, но справиш ли се веднъж, чувстваш голямо удовлетворение от това. Програмите са много взискателни, но научиш ли се да се справяш с темпа на учене и изпити, наистина разбираш, че това е мястото за висше образование. Какво друго да ви кажа? Освен ученето и работата, която трябва да се върши тук, има, разбира се, и студентски живот и забавления. Опитах много неща за първи път тук и заслужава се. Вярно е, че Грьонинген не е голям град, като Амстердам или Ротердам, но все пак това е място пълно с студенти, с живот, барове, дискотеки, има си всичко, множество събития и концерти на открито, много паркове, места за отдих. Наистина е чудесен град. И като заключение само ще кажа, че да дойдеш тук е голямо предизвикателство, да се научиш да живееш сам, да се справяш с живота, с ученето и с комуникацията на чужд език. Е трудно. Но всичко това се заслужава в момента, в който усетиш, че ти всъщност си част от света и един ден ще работиш с всички тези хора и ще успееш да докажеш себе си не само пред семейството си и приятелите, а пред целият свят. Чакаме ви в Грьонинген.